Здравейте, хора! The Beast! Здравейте, хора! Аз съм Коси Маринов и тук сме братовчет ми. Ще снимаме на един много готин сървър, който се биеме и аз още малко ще умра и трябва да се нахрана. И така. Както винаги. Да. Я ще ходя до ендърчеста. Аз па нямам храна. Имам ли поне някакъв? Чакай, аз имам поне някакъв меч. То не ходя да убивам. Всички са диамантени брой, не знам кой ще убиеш. Да, аз няма се бия, аз ти търся хубаво местенце за къща. Ти от си се бия, бе. Ти знаеш... Не знам, че си лут просто, друго не знам. Поне се види останалото в честа. Ти много ясно, че Ти си лут. ще стана. Чакай се. Ей, добре, че не видят физиономията ми. Айде. Да хора отвънка да... И ще снимам с нова програма, сигурно. Да. Искай да снимаме, остава с специалните ефекти. Не, човек. Това ние ще го разберем на куков ден. Най-много тонката разберем поне малко. Това е много сложно. Тонката ще не разбере. Ама ние не може да го разберем. Да. Много трудно ще го разберем. Човек, аз тук трябва да убивам животни. Тук убиваме живот. Само очаквате мене в другия клип. Може и да, че това е. Ако му дам. Не, в другия клип аз ще си бъда с мене. В другия клип ще го вземем по скайп? Окей. Ама в този сервер. Искам на другия сервер, защото там ще играем на якия Hunger Games. Аре бе, лапаш. Аз съм за Hunger Games, много го харесвам. Всъщност има един друг сервер, къде има нещо подобно на това PvP Games. Подобно. Така ли какво трябва да направиш? Всеки пак така по отбори, по 4 отбора са, всяка игра. Делиш ми мапове много всяки маповете. И всяко такова. Всеки отбор има Endstone. Помня това. Камък, знаеш ли там от твоя направен острова на дракона? На Ender Dragon? Да. Ето от това. И трябва другия отбор да щупи и трябва твой отбор да щупи на другите Endstone или те на тебе. И който остане последен печели. Това е много яка игра. Казва се Annihilation, само няма да сме с хакове. Я го баннаха за 7 дни. Верно ли? Да. И този сервер. Ма човек, то е много такъв сервер. Хубав е, има добри игри, много са игрите. Ма така какъв е проблема на този сервер? Защото я го баннаха, че беше един такъв как почти не го ползваше. А те другите, един направо ми се показа, че е хакер. Просто всеки ще така ми направи. Как ще ме бил шамари ми е казал, ей, аз съм хакер. Не са човек, то ме стреляше през стената. Човек, аз кога играя с Skyward с тонката, един мен ме стреляше през стената с лък и то с огнен. Да бе човек, и ме убиха така. И това аз го банаха за 7 дни, ония нищо не му направиха. Не. Това много гадно беше. Така ли за какво друго са ме киквали? Защото една игра беше багяс, леко бъгната единия мап. И там Мен никога не са ме бъгвали от сервера. Те бъгвали, ама са те бамвали. Не съм. За малко. За малко. То за малко де. Ама, я не за 7 дни. Един път за винаги, ама. Представяш някой такъв, някой много готин сервер да го бамнат за винаги. Бъде брутално. Накрая си правих Майнкрафт, който е хубаво. Скоро значи почвам да бия косни игри. Тигвичка. Виж. Това да убивам така малко живот, защото... Те бия на Annihilation и
стената има нещо като... Нема ти къде ти ще го видиш. Бати бе, парала тук. Ще го видиш, защото е глупост да не я казвам на клипа. Кутка, Пичка. Близо си. Не. кутка. И едното е това. Ето едно да има. Или е това, или още едно нещо има. Кажи го да е. Пак си близо, много си близо. Кутка. М-м. Сети ли се по барчетата? Патка. Не. По баровете сещаш ли своя име? Съто. Три. Стритископ. Да, и това го има там. Ооо! Са го направили е така, така ли как? Така ще правя. Така ли как са го направили? Как? Една пръчка е така догоре и долу едно гигантско зомби спаунер. Но то не се спавна зомбито, ама то нали се върти. Да. Те така се въртат по пръчките. Аз мисля, че са жени. Трудно ще стане тази работа. Може да има мод? Така. Не. Има мод за... Ако беше с мод, нямаше да мога да игра вътре. Така, аре, няма да си издушим, аре, остави ни. И аз искам да затвори. И така, хора, извинявайте за нашето прекъсване. Това беше рекламната пауза, това беше реклама, не затваряте вратите. Чухте ли? Така, и... Рекламни паузи. Сега си опона нещата, защото трябва да се възвърна. Живота, така. Човек, аз гледай сега. Не, други ден ще играем в друг сервер. Или Да. утре, зависи. Или днеска. Не. Що? Или за мантито. И сигурно той ще падне собствената си баба. Еми, като знам, може да го направиш. Да, той не е никой. Велик за мега великия капан. Аз се сети къде може да ми бъде другата къща. Там има къща. Това не е къща. Какво е? База. Зад Тая база има една къща. Ма той не може да Виж бъде къщата. Много е хубава, нали? Я запечатам. Аз ги запечатах, това аз го направих. Това няма ли как да влезеш тук? То няма. Там ти нищо няма. Маре да намерим някоя къща, да оберем. Не. Ние там имаме една... В един път на щер щеха да ни фана човек. В първата ни къща с тонката направо ни изядох. Къща! Да. Не. Ни е забудил. Може и да е къща, но паше да го е такова. Да. Не. Маник. Крипър ще ни изненада в гръб, аз съм сигурен. Ти Крипър, знаеш колко силно избухва в тази игра? Да, знам. А TNT-то по-силно. TNT-то. Аре да се огледаме за някоя къща. Ние сме виждали. Ако си виждал, дай да отидем към къщи. Ти ли си? Що? Там с диамантени брони, аз какво ще правя? Ако няма никой вътре, Ти ли си? Те там даже си имат пазачи. Имат и зомби пигмени с брони. Пигмени! Не само пигмени, скелети с енчанати лък. Къде е пламък. И ще ме убие. И с диамантена броня. Какво ще ми направи? С диамантен меч, Това. Знам как ще се промъкнеш, просто ще изкопаш с него, ще влезеш. Тук някъде имаше моя къща. Аз видях много нагоре вода. Да, там. Къща ли? Там няма нищо. Гледам това куча. Видях куча. Кучо! Ей, то е такова! Да, Я чакай, може? Ние не можем да го. You ready? Може да го дадем за силен удар. Аз знам как. Яре, дай, умирай. Още един удар му трябва да умре.
Будата е. Да, ти знаеш, че това го има в някой сървър. Аз знам един сървър, къде го има това. Нали знаеш? Виж е така, като направиш. Къде така направиш десаматон, но това трябва време да свърши. И бие много по-силно ти меча. Има къща тук. Мисля. Виж, има портал и дупка в земята. Я съм гледал. Не. Ходим в портала. Аре, верно. Ще умрем, майде. Аре са. За едно умиране ли си? Не, за един диамантен меч. И за храна. То имаме. Нали там има Пълни сме. колко си иска. Не, бегай! Да, малко да се върнем. Не мисля, че това е подходящо място за нас. Ти си. Аз тук ме убиха такова. Тук ме убиха такива, ония черния скелетен, Уидър. Ми да, те са много. И ето гледай, сега се върнахме в друг портал. Това е готино. Как се пътуваме? Тук е мисля, че има някъде къща. Ето я. Окей, аз трябва да се нахрана. Нищо да може да бегаме. Бивахме изтрем така. И аз сама имах, ама не спомням къде. Ние може да си купуваме, аз имам... 6000! Да, имаше сега. Бати, аз може да си купа една легендарка. Легендарка се казва. Да се тая. Диамантен блок! Какъв диамантен? Що диамантен блок? Ето го бе! Това е диамантен блок! Не е диамантен блок. А какво е? Това е такова голд. Да, вярно. Златен блок. Обърках се. Златен блок, човек, не искай да го вземем. Ние тук бяхме с тонката. Това ще си вземеш една кирка. Дай да гледам на другата къща. Аз ще гледам. Ама ние там... това е... И там има една къща за бой. Така е написано, къща за бой. Ето има нещо често не. Искам нещо да намерим. Ние тук с тонката намерихме. Ще го пъхнем в ендър честа. Нещо хубаво. Та къща за бой. Дай да видим. Какво има надолу? Сигурно бой. Печката може да има нещо. Никога не мога да влезна. Да. Ако не в крафтинга, може ли? Къща за бой. Това го нямаше, когато ние тонката бяхме там. Това нещо в къща сигурно. Това е започнато само, бе. Това е само започнато, не е нищо. Може и да не. Да видим това. Това е в вода тук. Такъв метеорит просто. Вау. Какъв. Видях къща. Камъка. Искам някой сървър, искам някой много як сървър. Какъв сървър искам? Build Battle. Ето. Строиш. Кой тук може да строиш? Строиш на игра така. Не бе да се сбъди човек. Не бе. Даже две. Има ли нещо вътре? Никой не си остана нещата, бе. Толкова. Ама не, те само ги ограбват, човек. Тук първата ни къща ни ограбиха, човек. Тук има нещо. Фарат телепорт на мен до някой друг портал, искаш ли? Ресна ще видим тук. Ей да ми изпрат. Тук. Пак! Не, тук е друго. Не, това е пак също. Не, това пак също. Добре, влизай вътре, че има Уитър, съм убеден. Уидър. Пак тук ни върна. Ние забрахме да слезем ето това. Ето това. Нито пак ще там ще ни. Да ще виж. Той може да ни върна и къде друго. Бил батъл. Да, пак също. Чакай са. Човек, това пак също. Добре, да. Само се нахрана. Да мога да бягам. Няма ни се свършват. Аз имам още храна. Даже тук не мога да
Ние просто мислим, тук си направим къща. Не е нормално просто. Ама не си го направи. То некой купа. Курец, палец, показалец. И хора, ние видяхме един с тонката. Един човек, който се казва Артур. Артур. И няма скин. И аз веднага като каза Артур Тони, аз му казах Фрутенкур. И кой се казва Артур Фрутенкур? Не, шегувам си, хора. Не сме видяли. Да, не бие това. Аз тук там не съм виждал газ. Това всичко се изпити. Трябва поне да има един. Айде да спираме какво. Не, ето улици. Съм сигурен, че вече 40 минути. И фокус. Не стане като оня път просто. Няма да улици. Ама как ще иде? Аре са. Ей, там нека си я прави къща. Хубаво да го видим. Моли се да има нещо. Да има поне един стак диаманти. Искам да стискате палци и да ме превъртате. Да имам колко... Дали има нещо. Не, нищо. Защо не стискахте палци? Защо превъртяхте? Не направо тръп. Тук огъня гори без край. Оля, тук аз след малко за да се стена вър. Ако чуете нещо отвънка, това е кучето. И двете кучета. Да, те са по-точно 3D. Едно голямо мъжко и две малки мъжки, които много ни дразнат. Вече не обичаме кучета, ама оне са просто като маймуни. Нашето истински куче си е най-добре. Това къде чувате са маймуните. Имаме домашни маймуни. Да. Така хора... Катерят се по дърветата и се пият. Да. Ядат банани и си завират обелките от банани и си ги завират в гащи. Бе, те нямат гащи, бе, те са маймуни. И се завират в папата. Да правят си Кака... гащи. Хайде, бе, искаме нещо да намерим, бе, похуци. Ицко, не псувчи. Как ти го правиш постоянно? Ама моето е друго. Аз псувам по много лек начин. Да, бе! По кожовски начин. Той е най-трудно. Тук нека е съжил пясък. Некой идиот. И за какво ли е съжил пясък? Откъде я да дам? Ма да минем по моста. Трябва да сме джимпъри, давай, почваме джимпърска сила. Надия си джимпър, аз съм джимпър! Годо. Аз съм джимпър, бе, не ти. Казах за мене. Не, за тебе. Давай, скак! Скак! Това вече не... успях. Мисля, няма да вземем. Защото не вярвам в твоите джимпърски сили. Последно, че вярвам. Чухте го, хора, имам го записан. Дори път така, че джимпър играе в твоите с неговите... Аз казвам, че следно, че не си вярвам на тебе. Така, че не си вярваш. И сега съм сигурен, че знам какво ще стане. Ще загубиме. Окей, ще намъжим тук. Амбо. Ние сме единствените в Недър, аз съм убеден. Не, има и други, просто... Добре, да я Да, умни са се скрили. Накъде те нека падна в лава. Еле, тук вече няма път. Ти не закер. Ако ще правим ние са. Тук има май. Не. Курче няма. Тогава ще направим най-ясно нещо за крайния спорт. Няма слагам лава да ги улици. Сега ще приберем фендър честа нещата и ще скочим в лавата. Сега отиваме на шопа.
Ка, имам те бия. Аре на шопа. Това се спана току-що. Го би. Арена! Що показва ти? Арена... Как беше това? Warp Shop. Еми да, де. Не, а той има такова. Да, Warp. знам. Не, Warp End, това е. Не, ти ще умреш. Ти не си добър, ти ще умреш. Не си добър в тази игра. Не вярвам в твоите сили на Майнкрафтър. Освен, че вярвам на твоите. Повече отколкото на твоите си вярвам, вярваш моите. Не, да. За какво почнахме с вярно и невярно и свършихме с вярно? Някой си е направил мост, значи е умрел. Който е направил този мост е умрел. Аз го знам. Знам. Как беше това? Warp. И спряхме клипа. Да, вярно, че сменихме. Виж какво направи тук. Айде. Запиши. За нещо. Не ход да купуваме нещо. Или да продадеме. Къде се озовахме? Не сте чули нищо, не знам къде си. Някой идиот е запушил! Там не мога да слага. Не, бат, чакай. Пъгнали сме се някъде. Къде сме, бе? Чакай, бе. Warp. Не, чакай. Ти се включил главите букви. Чакай. Ето. Ето съм. Сега ще продадем най-якото нещо. Ти бе от друга страна, бе. То меча не може да се продава. Не меч. Не казвам за меч. Храна. Никой нищо не е споменал. Храна ще продам. Естествено, гледай сега колко ще ни скочат парите. Сега ще ни скочат. Всеки момент. Ето, видели? Какво спечелихме 40 пари? Не, 400. Не знам. Това не знам тук. Тук няма да си взема нищо. Ще умрем много бързо. Не може да се продължи. Аз днеска забравих за такова. Kickstarter. Какво ти дава? Неща. Kickstarter. Диаманти! Kickstarter. Яха! Избирай меча и бронята. Ти луд ли си, бе? Ще умреш. Това ми го тела всеки ден, знаеш какво е бързо? Добре. Аз си продам обсидиана. Верно, че той струва много пари. Той струва май по 400. Че само вие горе беше. Аз прибери златото. Някой ни фърлил такова. Да, ти и това ще продадем. Това не може да се продава. Ама нищо, пак това ще ни трябва някакво. Един стак за 250. Това само един стак. Какво това? Имам ясно перли. Тя е моя. Имам и храна вече. Това може да се продадат. Кое? Я да пробваме. Не, ендърпелите не могат. Мога. Ние можем да си купим глава. Я може ли само за малко? Чакай само малко. Главите действат като такова, като ябълки. Ябълки, бе? Тя знаеш, от глава може да се прави и златни ябълка. Аз поне така съм виждал, че се може да се прави. Не взимай крипър главата. Що? Така. Че ти си фен на крипъра. Нещо, аз съм крипър, по-точно. Ще си взема. Не, вземи зомбито. Слайм глава. Това е слайм блок, не е глава. Взимай главата на зомбито. Ти от ли са? Аз имам на крипъра. Престани. Крипъра най-добре кефи всички. Няма да взема сам. Няма. Добре, чакай, аз ще взема крипъра. Добре, вземи го, но ми дай за малко само. Сега си ги сложа. На кеф главата е по-малко, така че не става и за кеф. Ето. Радай ми само за малко се. Няма да я продам.
Окей, ключ получих. И чакай. Чакай малко и тук. Ключ бе. Сега си взема нещо от ключа. Това е... Your what war cave been upgrade. Това е What ключ. for? Това е- Ключ! Да. О, да, знам го ключа какво прави. Ключ са отивам да ще видим какво Да, ще... да, Сега знам. ще видим какво ще спечелим. Ма само дай да продадем всичко останало, което не ни трябва. Не, ние... Като дърво не може да тия се неща... Не, дървото не може. Ще оставим тия неща, защото... Ма, остави Да. най-вече те блокчета. Остави всичко просто. Да, просто си взема. Няма да ми стигне място. Не, махни лодките. Да, лодка. Не бе, една лодка може да махнеш. Да ставим някоя от по-жълтите. Ние това може да махнем, то казвам, че не трябва. Да, калдрон то е за... само за украса. Що ме ползваш shift? Така. Така, Дай съм за малко, искам преди да правим това да разгледам малко. чакай само. Само неща, ето... Да, той задължително го остави. Да. Аре, сега отиваме на спаун. И мисля, че това е за края на Не, това. ти улици. Сила човек, това вече става 50 минути. Кое е бъйка? Пуши го, може да Бъркай, не че бе. после- Може да го изрежеме малко. Ето, гледай, сега. Ти знаеш ли как? Не, ама ще видим. Ей, дай нещо. Да нещо хубаво. Бедрок! Не, Бедрок, не. Пари, добре. Пари. Не бедрок, бе. Ти лут ли си, Бедрок означава нищо. Има вече Бедрок значи да ти дадат блокче. Не, ти лут. Това не може да се дава. Що ти даде ключа? Не разбрах. За да си взема нещо. Там, Не, защо? Защо изобщо ти го даде? Ами, Как защо ти го така? Така ти го дават, аз не знам, защо ти Всеки го ден? дават. Да. Не всеки ден. Няколко пъти на ден. Давай. Нещо да отидем да продадем. Аре да ходим малко на експедиция. После ще такова. Да, Сендър Пенето, много ясно. И строим тук. Една площенка може да си. Да, едно И дърво. строим тук, взема чули. Добре. Невидимост. Не, трябва. Значи става ли бронята? Не. Вземи си бронята, ама вземи това. Какво е това? Скорост. Да. Скорост и метално лекуване. Не, заздравяване, да. Възстановяване. Да. А то е много добро това възстановяване. Това възстановява колкото една кристална ябълка. Кристална ябълка. Да. Crazy Craft. Тор спаун мога да има кристални ябълки. Тама, в земята ли имаше нещо? Това мина ли беше? Да, това беше мина. Човек, аре да... Чакай сега, не да... Чува се правим, не, че не бъде друга къща. Да, такова ме. Аз мисля, че знам къде може да направим къща. По земята. Не, ако някой купа, може да не я намери. Не, ама... Ние така намерихме една огромна къща, човек. Огромна. Ама никой не ма се ти я купае тук просто, аз съм сигурен. Не, ти лут. Ами, добре, ти я шаш. Аре, да ходим малко да купаем. И какво, имаш ли нещо? Можете ли да вземете? Там долу има, там долу също. Там са стигнали до Бедрок. Стигнали до Бедрок. Ей, лавата бе. Лава, запусвай! Ма човек, запушвай бързо блокчета! Чакай, бе! Не там! Разпокой се, бе, Христо, че ме дразни вече, бе. Разпокой се, бе. Видя ли? Да, след като Ей, пак се попали. Бизи point. Тонката. Ей, пак лава. Вай, шет. Вайче. За по-гадно. Вайче не може да стигнем там. Пак ще запали, ама сега. Така. Стигам да купаем. Ей, тук някъде е купал. Ние не сме купали. Може е той? Не, той не. Ендър портал. Ваш ли е? Не.
Да, знам къде отива. Аз знам къде отива. Малко. Ей, Айран. Аз съм там. Къде? Добре, Арела, после. Арела, аз само си довършим клипа и изпусти. Да, чак само да изкопая този Айран. И... Учим по най-героич, няма че скочим в лава. Ама не, ще изгубим местата. И чак сега. Да, влезем в Ендър портала. Всеки ден ги получиваш. Нищо. Добре. И чак сега. И цяо от мен хора. Чакай, не спирай още малко, само нещо да кажа. Какви да би спорейца нова. Да, и чао от мен хора. И от мен. И чао.